Здравейте! Есен е и всички търсим оптимален вариант за изсушаване на нашето пране. Затова ние от Вето ще ви помогнем за избора на сушилна машина. Съвременните сушилни машини са с кондензация на водните пари. Те са доста по-добри и ефективни в сравнение с старите сушилни на принципа на вентилацията. Изсушаването бива два типа – с конвенционален нагревател и термопомпена технология. При тези модерни сушилни най-удобното, както виждате, е, че водните пари се събират в контейнер, което е изключително удобно и ви дава възможност за поставяне на тази сушилня буквално навсякъде. Друго предимство е, че при термопомпената технология, която е по-добра от конвенционалната, се използва горещия въздух отвътре навън, което буквално ви спестява енергия и топлина. Също така, допълнителен плюс е уникалната структура на барабана на сушилните машини, която е направена по такъв начин, че ви позволява с минимално или изобщо без никакво гладене да използвате вашите дрехи. Основното при сушилните машини, за да работят добре, е да бъдат почиствани филтрите на самата сушилна машина, както и кондензатора. Както виждате, при филтрите достъпа е изключително лесен, но при кондензатора, който се намира в тази част на сушилната машина, е ограничен. При повечето модели пред него има един филтър, който се затлачва и трябва да бъде почистван, за да може да бъде постоянна енергийната ефективност на самата сушилня. Само че това доста често се забравя и дори когато се направи, пак самия кондензатор, до който нямаме достъп, остава недобре изчистен. И за да се поддържа тази енергийна ефективност, е нужно да бъде извикан техник, който да направи тази процедура, което съответно ще ви коства както пари, така и време. Затова единствено марките Bosch и Siemens са патентовали уникална технология на самопочистващия кондензатор, който гарантира, че през целия живот на сушилната машина енергийният клас ще се запази и ще остане през цялото време еднакъв. Тази технология използва кондензацията на водните пари, които се събират в контейнера по време на сушенето. Преминавайки през този кондензатор, измива го няколко пъти и по този начин го запазва чист през целия живот на сушилната машина. Основното при програмите на сушилните машини са, че са разделени на синтетични и на памучни дрехи. Разнообразни са, като достигат от изключително сухи до щадящи и къси програми. Основното е, че имат отложен старт, индикатор за пълен контейнер, индикатор за край на програмата. В общи линии това може би е най-важното при избора на една сушилна машина. Надяваме се да сме ви били полезни. Ще ви очакваме в нашите магазини във Варна и Бургас, както и на електронния ни магазин www.veto.bg. До скоро!